Ау! Мале! Мале! Мале, мале! Много голямо, човек. Американка? Балканка е, балканка. Мале. То по-добре слезе тук долу е кет, не тук плитко. Ето тук. Венка, ти не дей да надолу. Няма, спокойно. Чакай. Дебело. Камъка. Ляка два пъти на трети път е хвана. Пак нагъна. Графит каста просто, човек. Набива. Ай, твоя. Браво. Готов ли е? Браво. Лека. Огромно, човек. Мале. Огромна риба. Готова ли си? Айде.